Etnografski muzej Ksilagani. От 2011 година и след 25 годишна дейност започва да работи като етнографски музей културно дружество Ксилаганис. Музеят се помещава в реставрирана мелница, състояща се от 5 сгради, построени по различно време дарение на семействата Узунопулос и Адзимиян на дружеството. В обща площ от 700 квадратни метра са представени множество експонати, свързани с живота на хората от селото, разделени на секции и поставени оформени площи, напомнящи други времена. От един богат исторически снимков материал и документи от живота, в областта посетителят придобива една картина от ежедневието, навиците, работата, един живот, който не бива да се забравя. Музеят е отворен вторник от 10 до 13 и от 17 до 19 часа, петък от 10 до 13 часа.